оперния певец Калоян Христов Дон Алфонсо се запътва към ринга, за да обяви следващия сблъсък. Дами и господа, следващата среща е в категория до 70 кг. Това рунда по 5 минути. Червеният ъгъл на ринга Веселин Иванов Лудия. Веселин Иванов е един от опитните ММА състезатели в България. 5 победи срещу 2 загуби в неговата кариера. Създател на клуб Нелио Ранчев. Човекът, който е създал самбото в Стара Загора. Именно там е Веселин Иванов по Лудия. Неговият баща Валентин Иванов ще бъде в неговия ъгъл. Тренер по бокса Валентин Иванов, а Веселин Иванов умее много неща, борба само и джудо. Срещу него в синия ъгъл ще се изправи Атанас Хаджиев. Атанас Хаджиев ще направи своя професионален ММА дебют. Роден е в град Златоград, но иначе тренира в София. Специалист в бойното самбо. От 2009 година тренира активно ММА Атанас Хаджиев. Да видим какво ще представи неизвестният до момента Атанас Хаджиев. Има срещу себе си изключително опитен състезател. Веселин Иванов се е подготвил отлично за тази среща. Тази година той кандидатства в НСА, но не успя да влезне. Ще убиде отново до година. Това сподели неговия баща преди срещата. Задължителните инструкции от страна на Емил Тонев към бойците. Дами и господа, тази среща ще се проведе по правилата на ММА и това е рунда по 5 минути. Категория до 70 кг. В червения тегъл на ринга, с лично тегло 69 кг и рекорд в ММА 5 победи и 2 загуби, е световният шампион по шутбоксинг от 2008 година. Шампиона на България по джудо и самбо, боец от клуб Ранчев, ММА и Стара Загора. Моля, приветствайте Веселин Иванов Лудия! Срещу него в синия тегъл с лично тегло 70 кг-овия дебютант смесените бойни изкуства. 20-годишният столичанин от клуб Бойно Самбо. Моля, приветствайте Атанас Хаджиев! Рефер на този двобой е Емо Тонев. Два раунда по 5 минути отново. Категорията е до 70 кг. Много сериозно присъствие има в ъгъла на Атанас Хаджиев. Там е единственият човек, който в последните 8 години успя да победи мегазвездата на ММА Фьодор Емелияненко, а именно Благо Иванов Багата, световен шампион по бойно самбо. Той ще дава указания там и световният шампион по борба Николай Пасуар. Изобщо много големи специалисти са събрани в ъгъла и състезатели, разбира се, на Атанас Хаджиев. Начало на първи рунд. Поздравява се джентълменски двамата. С обратен гард тръгва Веселин Иванов. Правилна стойка Атанас Хаджиев. Получва се двамата в първите секунди. Тръгна с ляво круше Веселин Иванов. Добра работа. Успя да контрира този тейкдаун Веселин Иванов, но бързо Атанас Хаджиев се изправи. Отново се опитва да свали Веселин Иванов своя съперник на земята. Натиска много сериозно Веселин Иванов. Защитава се Атанас Хаджиев. Хванал е главата на Веселин Иванов. Държи здраво Атанас Хаджиев. Ще опита ли? Хвърляне успя Веселин Иванов. Бързо се дигна обаче Атанас Хаджиев. Нов опит за тейкдаун на Веселин Иванов. Няма право да се държи Атанас Хаджиев. За втори път получава забележка устна. Ако продължава така нещо чудно, да има и официално предупреждение. Доминира Веселин Иванов на земя. Много малко става за да мине зад гърба на Атанас Хаджиев. Успя обаче Хаджиев да се защити. Натиска отново Веселин Иванов. Страхотна мощ има. Бойца от Стара Загора. Отново държи главата Атанас Хаджиев. Опитва душене. Ще направи ли хвърля Веселин Иванов? Проблеми за Веселин Иванов. Много добра работа на Атанас Хаджиев. Държи здраво главата на Веселин Иванов.
Веселин Иванов ще трябва да се защитава. Много бързо се обърнаха нещата. Разкъса като че ли захвата Веселин Иванов. Успя наистина. Тежки моменти за боец от Стара Загора, но успешно защити той. Много оспорвано. Получава непрекъснато Атанас Хаджиев. Коржителни думи, размяна, вкарено от дясно круше Веселин Иванов. Атанас Хаджиев отново държи, опит за тейкдаун. Добра работа на Веселин Иванов, но проблеми за него. Сега главата му е хваната. Не е много стабилен захвата. Ще успее да го разкъса Веселин Иванов. Работи с Шимруци, боец от Стара Загора. Отново много сериозно успя да хване Атанас Хаджиев главата на Веселин Иванов. Трябваше да се завърти боец от Стара Загора, иначе нищо добро не го чакаше. Сега доминира Атанас Хаджиев. Опитва се да вземе по-добра позиция. Държи сериозно Атанас Хаджиев. Дигна обаче Веселин Иванов при опита на Атанас Хаджиев да му вкара коляно. Много спорвана битка. Нещата се променят за по-малко от секунда. Патова ситуация. Държи Атанас Хаджиев главата на Веселин Иванов, но е притиснат много сериозно до въжетата. Трудно може да реагира от тази ситуация. Хаджиев не стои много стабилно на краката си. Ще опита ли хвърляне сега Веселин Иванов. Държи Атанас Хаджиев. Той е в по-добра позиция на меса на Емо Тонев. Ще бъдат върнати в център на ринга двамата. Изглежда уморен Атанас Хаджиев. Какво ли е кондиционното състояние на неговия съперник Веселин Иванов? Той също диша тежко. Няма как. Доста сили хвърлиха в този първи рунд. Убийствена атака на Атанас Хаджиев. Петър Стоичков, специалист по бокс и кикбокс, също във ъгъла на Атанас Хаджиев. Точно от дясно куше вкара Веселин Иванов. Опитва сега едно атрактивно хвърляне. Атанас Хаджиев добре блокира Веселин Иванов. И сега работи Веселин Иванов. Хвана в главата. Ще има ли душене тук? Проблеми за Атанас Хаджиев. Тежки моменти за него. Добър ключ е заключил Веселин Иванов. Отлично душене на боец от Стара Загора. Проблеми за Атанас Хаджиев. Ще успее да избяга от тази много неприятна ситуация. Боец от Златоград прави опита да се отскубне, но Веселин Иванов наистина много здраво държи. Натиска още повече Веселин Иванов, падна гумата от устата на Атанас Хаджиев. Сега Веселин Иванов пробва нещо друго. Намеса на Емил Тонев. Ще бъдат изправени двамата. Падна гумата от устата на Атанас Хаджиев и той разгонва хората от щаба на Хаджиев. Казва да останат само двама човека. Петър Стоичков измива гумата на Атанас Хаджиев. Страшно много е изморен Хаджиев. Веселин Иванов доминираше на земя в този първи рунд. Двубор ще продължи. Джентълменски Веселин Иванов подава ръка на Атанас Хаджиев. Отново тръгна с бокс да работи. По-бърз е Веселин Иванов и мина зад гърба на Атанас Хаджиев. Сега най-приятна ситуация за Хаджиев. Опитва се да държи главата Атанас Хаджиев. Не е много добре това. Нещо атрактивно пробва Веселин Иванов. Не лошо ляво куше в гърба. Емил Тонев попречи малко на двамата бойци. Неприятна ситуация отново за Атанас Хаджиев. Тежки удари. Разкъс се една от таленците, които държат въжетата на ринга. Държи Веселин Иванов. Отново мина зад гърба на Атанас Хаджиев. Предимство за Веселин Иванов. На Анасия апъркът и крушета Веселин Иванов. Намеса на Емил Тонев. Изморен е доста Атанас Хаджиев. Колко ли остава до края на рунда? Ето го и гонга. Край на първия рунд. Определено доминираше Веселин Иванов. И на стойка, и най-вече на земя. Имаше едно много неприятно душене за Атанас Хаджиев. Някъде около минутка преди края на първия рунд. Успя обаче да издържи и само заради това заслужава страхотни аплодисменти Атанас Хаджиев. Продължава да дават инструкции хората от щаба на Атанас Хаджиев. Благо Иванов. Дори подава глава, подава вода, простете, на изморения Хаджиев. Тежко е състоянието на боеца от Златоград в неговия професионален дебют, но той се държи достойно. Имаше своите шансове. Веселин Иванов също изживя не леки моменти в средата на първия рунд. Успя обаче да се защити успешно. Болка изпитва като че ли Атанас Хаджиев. Нищо чудно да е контузен. Като истински тим са хората на Атанас Хаджиев. Там са Благо Иванов, там е Румен Димитров, медалист от абсолютно всички големи шампионати по бойно самбо и човек, който има страшно много победи в България по правилата на ММА. Между другото, Румен Димитров има и успех над Любомир Геджев, когато ще един в основния мач срещу неговия брат-близнак, Росен
Димитров. Начало на втори рунд. Веселин Иванов с черните гащета. Пълничкият боец Атанас Хаджиев с сивите шорти. Какво ще направи сега от тази ситуация? Атанас Хаджиев тръгна напред. Опита един десен напрекът при стеглянето Веселин Иванов. Не е успял да възстанови чак толкова много Атанас Хаджиев. Веселин Иванов изглежда доста по-добре кондиционно. Това е шанс за Атанас Хаджиев отново да възстанови. Веселин Иванов не натиска чак толкова много. Опитва се да загражда Веселин Иванов от най-удобната за него позиция. Наистина Атанас Хаджиев като че ли срещна проблеми с обратния гард на Веселин Иванов. Спечели първия рунд Веселин Иванов и сега няма за какво да бърза. Неговият съперник трябва да наваксва. Добра тактическа постройка от страна на Веселин Иванов. Нареши от своите фенове Лудия. Пропусна дясното круше на Атанас Хаджиев. Бързо се дръпна назад Веселин Иванов. Сега опит за десен с отворена ръкавица. Няма много екшен за разлика от първия рунд, но това е съвсем нормално. Убийствено много сили хвърлиха и двамата. Хубаво. Ляво круше вкара Веселин Иванов. Нарнен Атанас Хаджиев, неговият гард е свален долу. Ще опита ли нова атака с юмруци Веселин Иванов. Дигна си гарда Атанас Хаджиев. Но бърза Веселин Иванов улия. Атанас Хаджиев получава страхотен шанс да възстанови още от своите сили. Опита един десен Атанас Хаджиев. Отново Веселин Иванов прекалено пасивен. Дават указания хората на Веселин Иванов. Той да удари първи. Тръгва напред Атанас Хаджиев. Сигурно ще търси хвърляне и го направи. Добър тейкдаун на Атанас Хаджиев. Натиска Хаджиев. Какво ще направи от тази ситуация? Много добра защита на Веселин Иванов. Има сега шанса Атанас Хаджиев да работи от позиция маунт. Ще го стори ли? Бърза намеса на Емил Тонев. Видя, че Атанас Хаджиев няма намерение да работи. Трябва бързо да се изправи Атанас Хаджиев. Не му е никак лесно. Веселин Иванов в много по-добро функционално състояние в момента. Отново търси сваляне на земя Атанас Хаджиев. Ще търси ли нокаут Веселин Иванов? Вече няма назад, вика тук щаба на Атанас Хаджиев. Той губи мача до момента. Опита сингъл лег тейкдаун. Коляно пробва пък Веселин Иванов на контра. Не успя да оцели. Отново си поема въздух Атанас Хаджиев. Може би за поредната атака. Веселин Иванов тръгна с едно ляво крушение, точно дясно, също двамата изкочиха от ринга. Нещо, което се случва изключително рядко. Истински късмет, че паднаха върху подиума, който е за извеждане на бойците към ринга, а не направо на земята. Страхотен шанс. Двамата ще бъдат върнати в центъра на ринга в позицията, в която напуснаха. Емил Тонев ще ги нагласи. Начало на схватката отново. Държи главата Атанас Хаджиев. Опитва Веселин Иванов да подобри позицията си и успя. Веселин Иванов има много възможности да работи. Фанове здраво главата на Атанас Хаджиев. Хаджиев обаче е страхотна контра. Държи Веселин Иванов. Няма право да бърка Атанас Хаджиев в лицето на Веселин Иванов. Опит за душене. Добра работа на Веселин Иванов. И това е победа с сабмишън. Страхотно душене на Веселин Иванов. Издебна своя момент. Ай, силите на Атанас Хаджиев бяха към приключване. Методично и много спокойно действаше ветерана. Спокойно можем да кажем Веселин Иванов, въпреки че той е само на 26 години. Победа за него с задушаване. Сега ще чуваме и официалното решение. Шеста победа в кариерата на Веселин Иванов от 8 мача. Дами и господа, победител с задушаване, състезателя, червения ъгъл на ринга, Веселин Иванов Лудия! Първата битка приключила с успех за Веселин Иванов. Ще поканя на ринга да се качи световният шампион по борба Николай Паслар, който ще връчи награда на победителя.
първ да напусне ринга, но той ще бъде награден не от кой да е, ами от световния шампион по свободна борба Николай Пасуар. Един от най-титулованите български борци през последните 10 години. Заслужени аплодисменти за Веселин Иванов в Лудия.